Молитва за лекуване. Господи, Ти си източник на живота. Изпрати в мене животворната си сила, духа, да ми излекува ума, сърцето, духа, душата, волята и тялото. Да ме излекува от всички физически и психически болести и страдания. Да ме дари със здраве, сила и живот, с младост и красота. Да развие в мен дарби и способности, за да мога да живея, да се уча и да Ти служа. Амин. Псалм 102 или 103. Благославяй, душе моя, Господа, и всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй, душе моя, Господа, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва от Шеол живота ти, венчава те с милост и милосърдни дела, който насища с блага душата ти. Така че младостта ти се подновява като на орел. Господ извършва правда и правосъдие за всичките огнетявани. Накара Моисей да познае пътищата му и израилтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Не ще изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито е въздал нам според беззаконието ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голямо е милостта му към онези, които се боят от него. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали чадата си, така Господ жали онези, които се боят от него. Защото Той познава нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така цъфти. Защото като преминава вятърът над него и няма го, и мястото му не го познава вече. Но милостта на Господа е от века и до века върху нези, които се боят от него, и правдата му върху внуците на онези, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и неговото царство владее над всичко. Благославяйте Господа, вие ангели негови, мощни със сила, които изпълнявате думите му, като слушате гласа на словото му. Благославяйте Господа, всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате заповедите му. Благославяйте Господа, всички негови дела във всяко място на владението му. Благославяй, душе моя, Господа. Псалом 41. Блажен онзи, който пригледва немощния. В лош ден ще го избави Господ. Господ ще го пази и ще продължи живота му. Блажен ще бъде той на земята. И ти няма да го предадеш на волята на неприятелите му. Господ ще го подкрепи на болничната постеля. Болестта му ти ще го върнеш към здравето.
Аз рекох: Господи, смили се над мене, изцели душата ми, защото ти съгреших. Неприятелите ми говорят зло за мене, като казват: кога ще умре той и ще загине името му. И ако дойде един от тях да ме види, говори престорено, събира в сърцето си всичкото зло, що забелязва. Като излезе навън, разказва го. За мене шепнат заедно всички, които ме мразят. Против мене измислят зло, казвайки: някаква лоша болест го е сполетяла и като е легнал, няма вече да стане. Да, самият ми близък приятел, комуто имах доверие, който ядеше хляба ми, вдигна своята пета против мене. Но ти, Господи, смили се над мене, изправи ме и ще им отвърна. От това знае, че Твоето благоволение е към мене, понеже неприятелят ми не тържествува над мене. А мене ти ме поддържаш в непорочността ми и утвърждаваш ме пред лицето си до века. Благословен да е Господ, Израилевият Бог, от века и до века. Амин и амин. Псалом 36. Беззаконието на нечестивия говори в сърцето ми. Пред очите му няма страх от Бога. Защото той се лъже в своите си очи, че беззаконието му няма да се открие и да се намрази. Думите на устата му са беззаконие и измама. Той не иска да бъде разумен, за да прави добро. Беззаконие измисля на леглото си. Застава на недобър път. Злото не мрази. Господи, Твоята милост стига до небето. Верността Ти до облаците. Правдата Ти е като великолепните планини. Законите Ти са бездна голяма. Ти, Господи, запазваш човеци и животни. Колко е скъпоценна Твоята милост, Боже! Затова човешките чада прибягват под покрова на крилете Ти. Ще се напоят от най-доброто на дома Ти. От ръката на Твоите сладости ще им дадеш да пият, защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Простирай милостта си към онези, които Те познават, и правдата си към онези, които са с право сърце. Нека не дойде против мене ногата на горделивите, нито ръката на нечестивите да ме поклати. Там паднаха онези, които вършат беззаконие. Повалиха се и не ще могат да станат. Той е да славославим Господа и да пеем хваление на Твоето име Всевишни, да възвестяваме на ранина милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Десетострунен инструмент из псалтир с тържествена мелодия на арфа. Защото си ме развеселил, Господи, с деянията си. Ще се радвам в делата на ръцете Ти. Колко са велики Твоите дела, Господи! Твърде дълбоко са мислите Ти. Несмислен човек не знае това, нито го разбира безумен, че нечестивите изникват като тревата и всички, които вършат беззаконие, цъфтят, само за да се изтребят вечно. И Ти, Господи, да си нависоко. Защото ето, враговете Ти, Господи, ето, враговете Ти ще погинат. Ще се разпръснат всички, които вършат беззаконие. Но моя рог Ти ще въздигнеш като рог на див вол. Аз ще бъда помазан с прясно миро. И окото ми ще види повалянето на онези, които ме причакват. Ушите ми ще чуят за възмездието на злодейците, които се вдигат против мене. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан.
наседени в дома Господен, ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост, ще бъдат сочни и зелени, за да възвестят, че е праведен Господ. Моята канара, у когото няма неправда. На Тебе, Господи, се уповавам, да не се посрамя никога. Избави ме в правдата си, освободи ме. Преклони към мене ухото си и спаси ме. Бъди ми канара за прибежище, към което винаги да се връщам, да се обръщам. Ти си разрешил спасението ми, защото канара моя и крепост моя си Ти. Боже мой, избави ме от ръката на нечестивия, от ръката на законопрестъпника и насилника. Защото Ти, Господи Боже, си моя надежда. На Тебе съм се уповавал от младостта си. Ти си ми бил опора от рождението ми, от утробата на майка ми. Ти си бил мой благодетел. За Тебе ще бъде винаги хвалението ми. Като чудо съм станал за мнозина, но Ти си ми яко прибежище. Устата ми ще се пълнят всеки ден с хваление и прослава на Тебе. Не ме отхвърляй по време на старостта ми. Не ме оставяй, когато отпада силата ми. Защото неприятелите ми за мене говорят и онези, които причакват душата ми, наговарят се помежду си. И казват: Бог го е оставил, погнете и хванете го, защото няма кой да го избави. Боже, не се отдалечавай от мене. Боже мой, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и се изтребят противниците на душата ми. Нека се покрият сукор и срам онези, които искат зло за мене. Но аз винаги ще се надявам и ще Те хваля все повече и повече. Устата ми цял ден ще разказва правдата Ти и Твоите благодеяния, защото не мога да ги изброя. Ще дойда и ще хваля мощните дела на Господа Бога. Ще спомням Твоята правда, само Твоята. Боже, Ти си ме учил от младостта ми. До сега съм разгласявал Твоите чудесни дела. Да, дори до белокоса старост, Боже, не ме оставяй, докато не разглася силата Ти на идещия род. Твоята мощ на всичките бъдещи поколения. Също и правдата Ти, Боже, стигна на високо. Ти, Боже, който си извършил велики дела, кой е подобен на Тебе? Ти, който си ми показал много и тежки притеснения, пак ще ме съживиш и от дълбочините на земята пак ще ме извадиш. Отново ще ме издигнеш и наново ще ме утешиш. И аз, Боже мой, ще славословя с псалтир Тебе и Твоята вярност. На Тебе, Свети Израилев, ще пея хваление с арфа. Ще се радват много устните ми, когато Те славословя. Също и душата ми, която си изкупил. Езикът ми тъй също ще приказва за правдата Ти всеки ден, защото се посрамиха, защото се смутиха онези, които искат зло за мене. Псалом 87. Основите му на Иерусалим са на светите хълми. Да, портите на Сион Господ обича повече от всичките Яковови заселища. Славни неща се говорят за Тебе, граде Божий. Ще спомена Раав, Египет и Вавилон сред онези, които ме познават. Ето филистимската земя и Тир с Куш. Той е народ, ще каже, се е родил там, а за Сион ще се рече: този и онзи са се родили в него и сам Всевишният ще го утвърди. Когато Господ запише народите, ще напише, че този и онзи народ се е родил там. Както певците, тъй и свирачите ще казват: всичките ни извори са в Тебе.
Псалом 86. Господи, преклони ухото си, послушай ме, защото съм сиромах и немотен. Опази душата ми, защото съм ти верен. Ти, Боже мой, спаси слугата си, който се уповава на Тебе. Смили се над мене, Господи, защото към Тебе викам цял ден. Развесели душата на слугата си, защото към Тебе, Господи, издигам душата си. Защото Ти, Господи, си благ и готов да прощаваш. И много милостив към всички, които Те призовават. Послушай, Господи, молитвата ми и внимавай на гласа на молбите ми. В деня на неволята си ще призова Тебе, защото ще ме послушаш. Между боговете няма подобен на Тебе, Господи, нито има дела подобни на Твоите. Всичките народи, които си създал, ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, Господи, и ще прославят името Ти. Защото си велик и вършиш чудеса, само Ти си Бог. Научи ме, Господи, пътят си. Ще ходя в истината Ти. Дай ми да благоговея пред името Ти с непоколебимо сърце. Ще Те хваля, Господи, Боже мой, от все сърце. Ще славя името Ти до века. Защото голяма е Твоята милост към мене и Ти си избавил душата ми от дълбините на Шеол. Боже, горделивите се издигнаха против мене и тълпа от насилници поиска живота ми. И не поставиха Тебе пред себе си. Но, Господи, Ти си Бог много милостив и благодатен, дълготърпелив и изобилстващ милост и вярност. Обърни се към мене и смили се над мене. Дай силата си на слугата си, избави си на слугинята си. Покажи ми знак на благоволението си, за да го видят онези, които ме мразят и да се посрамят, задето Ти, Господи, си ми помогнал и си ме утешил. Псалом 88. Господи Боже, Спасителю мой, и денем и нощем викам пред Тебе. Нека дойде молитвата ми пред Твоето присъствие. Преклони ухото си към вика ми, защото се насити душата ми на бедствия и животът ми се приближава до Шеол. Считан съм сред онези, които слизат в рова. Станах като човек, който няма помощ. Изхвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти не се сещаш вече, които са посечени от ръката Ти. Положил си ме в най-дълбокия ров, в тъмнина, в бездните. Натегна на мене Твоят гняв и всичките си вълни си ме притиснал. Отдалечил си от мене познайниците ми, направил си ме гнусен за тях. Затворен съм и не мога да изляза. Окото ми чезне от скръб. Господи, Тебе съм призовавал всеки ден. Простирал съм към Тебе ръцете си. На мъртвите ли ще покажеш чудеса? Или умрелите ще станат и ще Те хвалят? В гроба ли ще проповядват Твоята милост или в мястото на погибелта? Верността Ти? Ще се познаят ли в тъмнината чудесата Ти и правдата Ти в земята на забравата? Но аз викам към Тебе, Господи, и на ранина молитвата ми ще Те предвари. Защо, Господи, отхвърляш душата ми? Защо криеш лицето си от мене? От младини съм угнетен и бера душа.
Търпя твоите ужаси и в изумление съм. Гневът ти мина върху мене, ужасите ти ме сломиха. Като води ме окръжават цял ден, изцяло ме поглъщат. Отдалечил си от мене близък е приятел, познайниците ми са мрак. Псалом 89. Господи, до века ще възпявам Твоята милост. С устата си ще известявам Твоята истина из род в род. Защото рекох, милостта ти е основана до века. На самите небеса си утвърдил истината си. Ти каза, направил съм завет с избрания си. Заклел съм се на слугата си Давид, казвайки, ще утвърдя потомството ти завинаги и ще съзидам престола ти из род в род. И небесата ще възпяват Твоята чудодейност, Господи, също и Твоята вярност в събранието на светиите. Защото с небето кой може да се сравни с Господа? Между синовете на силните кой може да се уподоби на Господа? Бог е твърде страшен в съвета на светиите и достопочитаем повече от всички, които са около Него. Господи, Боже на силите, кой е могъщ Господ като Тебе? Твоята вярност те окръжава. Ти владееш над надигането на морето, когато се повдигат вълните му. Ти ги укротяваш. Ти си закрушил Египет, като някой смъртно ранен. С крепката си мишца си разпръснал враговете си. Твои са небесата, Твоя е и земята. Вселената и всичко, що има в нея, Ти си ги основал. Север и юг, Ти си ги създал. Тавор и Хермон се радват в името Ти. Ти имаш крепка мишца. Силна е ръката Ти и издигната десницата Ти. Правда и правосъдие са основа на престола Ти. Милост и истина ходят пред Твоето лице. Блаженни людите, които познават зова на тръбите. Те ходят, Господи, в светлината на Твоето лице. В Твоето име се радват всеки ден и с правдата Ти се въздигат. Защото Ти си славата на силата им. И с Твоето благоволение ще се въздигне нашият рог. Понеже Господ е наша защита и светият Израилев наш цар. Тогава Ти говори на светиите си чрез видение, като каза: възложих на един силен да даде помощ. Възвисих един избранец между людите. Намерих слугата си Давид. Със святото си миро го помазах. Ръката ми ще го поддържа и мишцата ми ще го укрепва. Неприятелят няма да го изнудва, нито предаденият на нечестие ще го наскърби. Но аз ще се круша пред него противниците му и ще поразя онези, които го мразят. А истината ми и милостта ми ще бъдат с него. И с моето име ще се издигне рогът му, защо ще сложа ръката му над морето и десницата му над реките. Той ще извика към мене: Отец си ми, Бог мой, и спасителната ми канара. И аз ще го поставя в положение на първороден, по-горе от земните царе. Вечно ще пазя милостта си към него. Заветът ми ще бъде верен спрямо него. Също и потомството му ще направя да продължава до века и престолът му като дните на небето. Ако чедата му оставят закона ми
и не ходят в заповедите ми, ако престъпят повеленията ми и не опазят наредбите ми, ще накажа с тояга престъпленията им и с бич беззаконията им. Но милостта си не ще оттегля от него, нито ще изневеря на истината си. Няма да наруша завета си, нито ще променя това, което е излязло из устните ми. За едно нещо се заклех в светостта си и няма да излъжа Давид, че потомството му ще трае до века и престолът му като слънцето пред мене, като луната, която е утвърдена до века и е вярна свидетелка на небето. Но ти си отхвърлил помазаника си, отказал си се от него и си му се разгневил. Погносил си се от завета с слугата си, унизил си короната му до земята. Съсипал си всичките му огради, превърнал си крепостите му в развалини. Разграбват го всички, които минават по пътя. Стана за укор на съседите си. Възвисил си десницата на противниците му, зарадвал си всичките му неприятели. Още си отъпил острото на меча му и не си го укрепил в боя. Направил си да престане блясъкът му и съборил си престола му на земята. Съкратил си дните на милостта му, покрил си го със срам. До кога, Господи? Ще се криеш ли винаги? Ще гори ли като огън гневът ти? Помни колко е кратко времето ми, за каква суета си създал всичките човешки чеда. Кой човек ще живее без да види смърт и ще избави душата си от ръката на Шеол? Къде са предишните дела на Твоята милост, Господи, които с клетва си обещал на Давида във верността си? Помни, Господи, как са укорявани слугите ти, как нося в пазата си укор от толкова многочислени племена, с които враговете ти, Господи, укоряваха, с които укоряваха постъпките на Твоя помазаник. Благословен да бъде Господ до века. Амин и амин. Псалом 98. Пейте на Господа нова песен, защото Той извърши чудесни дела. Неговата десница и неговата свята мишца му спечелиха победа. Господ изяви спасението си, откри правдата си пред народите. Спомни милостта си и верността си към Израилевия дом. Всичките земни краища видяха спасението, извършено от нашия Бог. Възкликнете към Господа, всички земи. Запейте и радвайте се, да. Пейте хваления. Славословете Господа с арфа. С арфа и с глас на псалмопеене. С тръби и с глас на рог, радостно викайте пред царя Господа. Нека бучи морето и всичко, що има в него, вселената и онези, които живеят в нея. Реките нека ръкопляскат, нека се радват заедно и хълмите пред Господа, защото иде да съди земята. Ще съди вселената с правда и племената с правота. Псалом 116. Любя Господа, защото послуша гласа и молбите ми, понеже преклони ухото си към мене, с това ще го призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ме обвиха и мъките на Шеол ме постигнаха. Скръп и беда срещнах. Тогава призовах името Господне и го помолих: О Господи, избави душата ми. Вак е Господ и праведен. Да, милостив е нашият Бог. Господ пази простодушните. В беда бях и Той ме избави. Върни се, душа моя, в успокоението си, защото Господ постъпи щедро към тебе. Понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи, нозете ми от подхлъзване, ще
Ще ходя пред Господа в земята на живите. Аз повярвах, за това говорих. Много бях наскърбен. В тревогата си казах, всеки човек е измамлив. Какво да въздам на Господа и всичките му благодеяния към мене? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господне. Ще изпълня оброците си пред Господа, да, пред целия му народ. Скъпоценна е в очите на Господа смъртта на светиите му. Ах, Господи! Наистина аз съм Твой слуга. Твой слуга съм, син на Твоята слугиня. Ти ме освободи от оковите ми. На Тебе ще принеса жертва на хваление и името Господне ще призова. Ще изпълня оброците си пред Господа, да, пред целия му народ. В даровете на дома Господен, сред Тебе, Йерусалиме, алилуя. Псалом 117. Хвалете Господа всички народи, славословете Го всички племена, защото милостта Му към нас е голяма и истината Господня трае до века. Алилуя.